Здравейте хора, аз съм Спарки и тук с мен е кравата Цецка. И днес ще играем с Survival. Аре Цецке, Цецке, искаш ли? Ела, ела Цецке. Цецке, Цецке! Яж бе Цецке! Къде бягаш Цецке? Цецке? Цецке! Не бягай от мен, моля те Цецке. Цецке, не бягай! Яж! Яж бе! Яж бе! Тъпа! Ей, Цецке! Почваш да ме дразниш, ей! Ще си намеря по-хубава. Умря ли бе? Така, браво. И хора, само си обера нещата и започваме. Тръгваме на приключение. Също с не крафтинг тейбъла ще си останем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Госпожа Цецка. Цецка Петрова. Добре. Да си направим едно брадварче. Една брадварка си направим. Не, също ще си направим кирка да вземем камъни. Да копаем камъни, кучки. Да, граво. Най-хубави айтем в цялата игра. По-хубав от него няма. Вече си имам 3. Еха! Лака бас. Така, събираме каблестоне за научни цели. Ще го изследваме и от синтезираната му смес ще получим ново вещество, наречено брадва. Аре ще го направим от обикновено оак дърво. Добре, листата мисля, че още не могат да се режат с брадва, така че да продължим. Точно така. Ние събираме дърво. Събираме дърво. То е добро. И къща ще си направиме. Да, знам, не струм. Прегракнах и направо саквам. Не, че принцип мога да пея, ама. Те, айде. Така. Ще сберам малко дърво и ще си направя... Омага. И ще си направим една хубава мъничка колипка. Може да си я направим вградена в скалата, ще бъде хубаво. Не, как ще си я направя така надземна. Е, тук ще... О, чайте си взема крафтинг тейбъла и отиваме да правим къща. Така. Че трябва ми още едно дърво. Абе, още няколко дърво. Защо никога не ми дава точно? Искам четни. Искам четен брой. Четен. Да мога да го разделя на две. Перфектно! Добре. Само да излезнем от хубавата гора. Там има мина. После ще експлорваме. Сега е време да си построим една красива къщичка. Перфектното място за къщичка. Не всъщност. Така, ще вземем половината и половината преработено, половината непреработено. Така, от непреработено ще си направим нещо като колони отстрани. Така. А сега ще се хвърля като ненормалник. Шитня. Колко станаха? 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Тук как ще бъде цак? Тук ще бъде вратичката. Омага. Това не трябва. Добре. Сега да издигнем колоната. Добре. Колко станаха? 4. Аре, стига, бе. Ти силно ще будеш с мен. Кваки, не коткодякай. В момента снимам видео. Задържи се пред публика.
Еми така е, хора, непослушни кокошки има в тази игра. Неразбрани. Така. Не съм професионалист на къщите, ама те, старая се. Пардон. Майко. Днеска как победихме... Не, беги, това си не е за фукане. Така, един хубав покрив да направим. Те така, прекрасен покрив. Прекрасно, прекрасно. Просто невероятно. Така, че да имаме сега, намериме стъкло. Така, аре бе. Ау, майна. Че да убия... Овца ли чух? Да им... овци, перфект. Ще мога да си направя легло. Ня. Да бе! Овцата Пенк. Овцата Ганг. Ето я и Генк. Генка Шикерова. Шикизерова. Още една. Яйца. Ще си направим варени яйца после. Ега, ти на миг се стана. Много трудно се стига до тук. Пясък се чупи най-добре с крафтинг тейбъл. Това всеки го знае. Всеки знае, че най-добре се чупи пясък с крафтинг тейбъл. Няма по-лесен начин да щупиш пясък. Само, че трябва да побързам, защото времето вече се смрачава. И се надявам да не ме погнат зомбите и мобове и такива работи. Така че... трябва да побързам малко. Крафтинг тейбъл. Екс! На крафтинг тейбъл му трябва само малко надъхваща музика, за да почне. И така, хора, тук ще се развием в този свят, ще снимам епизоди. Ако измислите как да наречем епизодите, сложете в описанието, ако не напишете нищо, аз другия, втория епизод, вече ще съм измислил как да го нарека. Трябва да мисля. Не обичам да мисля. Мрази мен да мисля. Петък е. Колко камък имаме? Още 4 ни трябват. Колко? Още едно. И бързо се връщаме към къщата ни, защото мразя да ми е тъмно. Офаре бе, къде ми беше къщата? Трябва да се кача на високо и ще си я видя. Ето я. Ето я моята красота. Няма втора като нея. Ела, къщички моя. Тарарарарарара. Така, една фурничка. Ще сложим тука. Така, сега да си таковаме дървото, тъмън нещо ни свети. През това време мога да си крафна омага. Така, добре, това до тогава ще прави. Добре, аз ще ида да отрежа малко дърветата, да направя още турчове, защото ще ме погнат зомбитата и ще стане кофти. Добре.
Нубърска къща, това може да стане красота, бе. Щех падна в някаква вода, бе. Под моята къща има вода. Еврика! Така, ами видим това изпечели се. 5. Стига вече, че дървото ще ми трябва. Си направим сега. Спокойно, хора. Нищо, че е тъмно. Ще светне. Та къщичка ще светне, аз ви казвам. Омага, гледай колко гениално съм го измислил. Не може да си сложа торчовете. Все тая стана красиво. Че сложим една врата. Само се чуда, що нема мобове. Естествено. Айде на нормал. Да не кажете, че съм нуп. Добре, сега какво ще ми трябва? Ще трябва да... Това половината да го направим на... Ще го преработим. И ще си направим още чаркол, с който да си направим стъкла за нашата красива уютна къщичка. Мазна къщичка. Само да не ме погне някой звер, че просто толкова се издразня, че си няма да ме представя. Днес също ще да събера още дърво и ще си направя легло. Не! Омага. Те сега ще ми... Добре, това беше. Връщаме се в къщата. Не, че зомбитата не могат да влезнат в къщата, ама те айде. Бързо, едно легло пристига. Така. Бърже. Така. Омага! Oh my fucking god. Ти ще срещаш моята бойна братва, мадофака. Която току-що умря. Добре. Айде, още едно чаркол ми трябва. Бързо де. Но какво бързо, но вече е сутрин. Чай трябва на нея ще си го изпека първо. Така. Знам, че не става много бързо, но какво се прави такъв живот. Ще ида за още малко камъни. Защото ще са полезни. Бързо. Аре се върнем в хомето. Трябва ни малко дърво. Няма да е излишно. И така, хора. Мисля това да е края на първи епизод. Ако не сте се сабскрайбнали, моля сабскрайбнете се. Това много ще ми помогне. И ако има успех тази поредица, мисля да продължа да правя такива видеота и се надявам те да ви харесват. Така че, моля, сабскрайбвайте. И явно не може да се прави кирка от гравел. Затова ще си направим от камък. И това е, хора. Друго, мисля, че няма какво да кажа. Да напомня отново за заглавието. Ако ви хрумне нещо, служете, напишете в коментарите как да наречем шоуто. До втория епизод, ако не сте измислили, аз ще го измисля. И така, това е от мене. Чао!